Търси, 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 търси. Къде, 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 къде? Търси. Дай. Търси му, търси. Търси. Дара е на стойка точно пред асфалта. Дара, ела тука! Дара! Ела тука! Дара, ела тука! Браво, Дара! Браво, Дара, дай! Дай, Дара, дай го, Дара! Браво, Дарка! Дай! Пусни го! Дима, ела тука! Дима! Дима! Ела тука! Ела тука! Защо сте до асфалта, вие, бе? Там с втори изстрел ударих още един петел навътре. То фазан от 100 метра я разкарва. Може да е същата птица. Значи ако е женска, ще я издухан само за това къде разкарва кучето толкова време. Но е леко закъснял път бъде. Свършва бълура, няма къде ходиш. Сигурно кучката моята по тия дири ходи. Гледа от колко далече го следва. Нямаше как да не уважа труда на кучето. 200 метра човек под тия гарагашки. Дай тука! И Дима застана между двете. А? Пред който се дигне? Това може да ония ранения женски. Айде, дай. Я как се набира. Ако се върне, ще го стрелям. Браво на кучетата. Дай го, дай. Седни. Разкървалите 150 метра. Хайде, повече женски няма биеме днеска. Стига. Браво. Не, стига. Не дърпаме повече. Стига.
Браво! Браво! Да, ти. Майка! Не, елах ти тъпия фазан. Та може ще я го стрелям. Та може ще я го стрелям. Това беше изстрел на ушо. Съжалявам, брат. Не бе, не, нищо. Аз не го виждах до последно, изведнъж изникна. Само го поведох. Внимай да няма други. Дара! Его и той жив. Браво, Дим. Браво. Дай! Пази, защото са ще излитне точно като се мушна отдолу. Хайде! Дай! Дай, Дара! Аз пази, ако фръкне на там, че ако е някой бекас, ще ни прецака тук. Дай! Отъпахме го. Браво, Дима! Хайде. Виждам те, ама това фазан и взе здравето на кучето. И накрая се окаже някаква гадна женска. Браво, бе, мамо! Дай, Дима! Аз даже като видях, че това дигнах. Не! То... Не! Мали... Не! Дима, дай. Дай, Дима. Пусни.